Как да запазим здравето на женската репродуктивна система? Останете до края на видеото, за да разберете. За да продължи животът на Земята, природата е осигурила на всички живи същества способността за възпроизвеждане, репродукция. Раждането на дете е една от основните цели в системата на жизнените ценности, а жената заема ключова роля в този процес. Женската репродуктивна система е уникална, представляваща цялост, която функционира по свои собствени правила. Нейната анатомия е създадена максимално удобно за зачеване, но същевременно тази особеност играе и негативна роля. Половата система е по-уязвима на проникване на инфекции. Затова природата е осигурила естествена защита на женския организъм – микрофлората на влагалището. Съставът на тази микрофлора е специфичен и съдържа около 95% млечно-кисели бактерии. Тези бактерии постоянно възпрепятстват атаките на патогените, като не им позволяват да проникнат в женския организъм. Те произвеждат бактериоцини и антимикробни фактори, които потискат растежа на патогенните микроорганизми и оказват стимулиращо влияние върху имунната система. Въпреки това, много фактори могат да влияят и променят състава на тази микрофлора, като нанасят сериозни щети за здравето на жената. Систематичният прием на противовъзпалителни и обезболяващи лекарства, стресът, както и непълноценното и неправилно хранене са сред тези фактори. Днес най-значимите причини за нарушения в състава на микрофлората на половите пътища на жената са следните: нарушения в производството на полови хормони в ранна възраст, нарушения в формирането на репродуктивната система и климактерични проявления в зряла възраст. Промяната в хормоналния фон на жената представлява сериозна заплаха за развитието на дисбиоза. Дисбактериозата на червата, според различни клинични изследвания, се свързва с дисбиозите на женската репродуктивна система в до 70% от случаите. Червата представляват своеобразен резервоар на микроорганизми, които поради анатомическата си близост влияят на микрофлората на половите пътища на жената. Разбирайки тези проблеми, компания ArtLife в продължение на много години провежда научни изследвания върху клиничните случаи на заболявания на репродуктивната система. В резултат на тази работа бяха изолирани и култивирани 3 уникални щама пробиотични бактерии с максимална антагонистична активност срещу патогени. Тези 3 щама бяха включени в Pambiolact DFM, който представлява специален женски синбиотик с целево действие. Pambiolact DFM е уникален поради това, че съдържа 6 вида пробиотични бактерии, 3 от които са специализирани щамове лактобактерии, които трябва да присъстват в нормалната микрофлора на здравата жена. Съдържанието на голям брой полезни бактерии в Pambiolact DFM използва микрокапсулирана технология за защита на живите бактерии, което им позволява успешно да преодоляват киселата среда на стомаха. Така оцеляват 100% от бактериите. Бактериите са отгледани в безмлечни среди и са безопасни за хора с непоносимост към лактоза и млечен протеин. Pambiolact DFM съдържа пропионово кисели бактерии, които предотвратяват развитието на онкологични заболявания и намаляват риска от затлъстяване. Съдържа метабиотици и фактори на растежа за пробиотичните бактерии. Ефективността на комплекса е клинично доказана. Pambiolact DFM се препоръчва за употреба в периода на формиране на репродуктивната функция, при регулярна употреба на лекарства за лечение на хронични заболявания, при нарушения на менструалния цикъл, при възпалителни заболявания на малкия таз, за профилактика на вирусни, бактериални и гъбични инфекции, преди планирана бременност, в периода на менопауза, както и като профилактика при редовно посещение на басейни и къпане в открити водоеми. Изберете Pambiolact DFM, защото женското здраве започва тук,